Добър ден, пред камерата застава Борислав Кьосев, старши треньор на Вихрен. Както след победата над Лудогорец 2 Разград, така и преди матч с Дунав Русе. Първият ми въпрос е как мина матч с Разград, доволен ли сте от представянето на отбора там? Здравейте! Мина много трудно матча. Хубавото е, че взехме 3 точки, много важни. Матч, който не премина така както искахме да премине, да имаме малко повече притежание на топката, да имаме спокойствие, но трябва да имаме в предвид, че отбора на Лудогорец, втори отбор, с футболистите, които играеше срещу нас, мисля, че много трудно някой ще вземе там дори точка на този стадион. За втори матч поред Томи Костадинов не попада в групата. В предната пресконференция не казахме нищо за него. Контузен ли е? Какво е състоянието му, кое е контузен съответно? Томи Костадинов има спукана костица долу на крака и поне още 2-3 седмици ще извън терените. Така, предстои матч с Дунав Русе, отбор, който е традиционен за втора лига. В момента делим второ и трето място с тях. С по 9 точки имат и двата отбора. Фаворити ли са Дунав в матч с Вихрен и как оценявате съперника с треньор като Георги Чиликов? Значи чака ни също толкова труден матч, колкото и предния. За фаворити, да ви кажа честно, в тази група толкова фаворите и Лудогорец бяха предния матч фаворити, но се прибрахме с 3 точки. Тук както сега дали те ще се водят фаворити или ние не знам, за мен този матч може да отиде в трите посоки. Могат да и те да победят и ние, както може да свърши равен матч. Може ли да се изненадат двата отбора? За изненада не знам. Предполагам, Чилика ми е приятел, той доста анализира матчовете, аз също анализирам техния отбор. Мисля, че няма с какво да се изненадаме толкова. Ще видим на самия матч, може да ме изненада някой с нещо.